Здравейте YouTube! Тук сме аз и моят приятел Тими 2103 и сега ще ви покажем нашият метод за откриване на ценни метали. И сега нека идем в мината. И слизаме надолу по стълбите и слизаме, докато не идем на най-отдолу, на петото купче се пада. Методът е, като намерите някакъв скъпоценен метал, ограждате всяко купче, махате всяко купче покрай него. Ще видите. Нека се продължиме там в тунела. Ай, тук. И копваме докато намерим нещо скъпоценно. Ето редстоун, виждате. Айрон до него. Сега ще го ограда редстоун от всяката страна. Първо от двете му страни. Злато виждате. Сега ще оградим и златото. Тук сме минавали. Ти ми ограждаш ли? Да. Тук има и айрон. Ограждайте сега купче, защото няма да изпускате много ценни метали. Горе-долу е това. Клипчето. Аре, да се пробваме да намерим още нещо и мисля това е клипчето. Тук има лава. Пробваме на другата страна. Купайте, гледайте да купайте близо до лавата, защото там се намират най-много диаманти. Диаманти ето. Къде си е? Изтупа. Ето, уредете ги. Ограждаме ги от всяка страна. Виждате, намерихме редстоун. Ние двамата играем в сървъра Hysteria Gaming. В описанието ще ви дам IP, който от вас иска да играе вътре. И това беше от нас с Тими 2103. До следващия път.